до финал. Документи за раждането сме дали, всичко си имаш от тебе със си. Записват този резултат и го връщам. Като поддържащо цистостока предлагам още известно време да се взима. Проблем е... Имате ли от него? Мисля, че имам. Продължете като средство, което действа дезинфекциращо на типичните пътища. Колко време? Колко хапчета имате? По единичко. На ден. На ден. И по една чаша чай. Какъв? Решете какъв ми е вкусен, ментов. Най-добре. Седмица, колко от тя мина, какво ми беше 5 дена? Чая. Не, хапчета. Хапчетата, колкото имате и по-дълго време да се взима, в случая става въпрос за една профилактика, за да може да се поддържа оптимално функцията на бъбриците и дезинфекция на пипочните пътища, за да не се създават предпоставки за нови инфекции. Секрет по-изразен, влагалищен, в степента, която си е преди не е по-различен, по-гъст, жълтеника, зеленика, парене, сърбеж, няма. Не, цистостопа. Цистостопа е една таблетка и чай. Чай, евентуално да не е този зеления. Чай за консултация дала ли съм на 26 месеца? Подсещате ли се да масажирате гърдите? Самото зърно, както е, ако не е оформено, ако е хотно, леко го оформят така. С един такъв натиск в такава степен, кафявата зона около зърното масажират. Целта е тази кожа около зърното, ареолата, да стане малко по-груба, така че когато почне малкият човек да се учи, да не го разранява. Защото постоянно влъжне... Само с крем си подаде своя, и го мъжете първо масажа и след това кремче, 95 обиколка. Защото ако се прави това, да кажем, през ден, до раждането, ще може в оптимална степен да бъдат подготвени тези части от гърдите за този важен процес, 31 фундус. Така че, когато започне кърването, да не се възможно. Първо за бебето, по-лесно ще е в случай, когато зърното е оформено и така подготвено. И второ, в началото, особено като почне кърменето, почва така да захапва, малко е болезнен, после се свива. Така че това отделено време за подготовка е много важно. Когато почивате, се старайте, както известна тренировка за раждането. Бавничко дишате, на моменти така. Съдържате леко. Това са моменти, в които ще трябва да напълни. Когато стане време за напълването, обикновено трябва така, малко по-концентрирана да е майката, за да може да помогне бебето да се придвижи по родния кръв. Добре.